Здравейте, приятели! В днешното видео от поредицата My Box of Christmas ще ви покажа как да направите тези коледни сладки във формата на Елена Рудолф. Продуктите, от които се нуждаете, са следните: обикновени солети, готварски шоколад, бомбони ММ, бяла глазура и бисквитки Орел. Първото нещо, което трябва да направите, е да начупите шоколада в съдът, в който ще го разтапете. Аз реших да използвам микровълновата печка и поради тази причина избрах подходящ съд за нея. Може да разтопите шоколада и на парна баня, но за мен този метод е доста бавен и пипкав и затова винаги използвам микровълновата, като слагам шоколада да се разтапя за 10 секунди, разбърквам, след това пускам отново за 10 секунди и така докато шоколадът не е напълно разтопен. След като сме готови с тази стъпка, пристъпваме към овалването на бисквитките в разтопения шоколад. За целта използвам малка лъжичка, като се старая да покрия бисквитката от всякъде с разтопената смес. След това поставям шоколадовата бисквитка върху хартия за печене. Препоръчвам ви да потапяте не повече от 3 бисквитки наведнъж, защото шоколада се втвърдява доста бързо, а все пак трябва да имаме време, за да декорираме бисквитите. Съди очите на Рудолф използвам бомбони ММ, а за рогцата му начупени солети. По принцип рогат се получават по-добре, ако използвате от закръглените солети тип предселс, но за съжаление аз не успях да намеря такива. За да направя очичките на Елена леко кривогледи и по-забавни, използвам бяла глазура, като разбира се тази стъпка е изцяло по ваш избор. Стараме цялото нещо с всяка една бисквитка и задължително похапваме от продуктите, за да ни е по-сладка работата. След като сме декорирали всички бисквитки, ги оставаме да престоят около 15 минути, докато шоколада се втвърди, а след това внимателно отлепяме всяка една от тях от готварската хартия и нареждане в избраната от нас чиния. Това беше всичко за днес. Надявам се видеото да ви е харесало и да го пробвате. Не забравяйте да гледате и другите клипове от поредицата My Box of Christmas. Целувам ви и до скоро!